Константине, хайде тръгвай, че трябва и кухня да избираме. Ма чакай сега, виж какъв хубав диван съм харесал. Мек, удобен, уютен. Чакай само да видя как се казва. Опа, Натали. Коя? Абе, мило бе, така се казва. Как пък точно този си хареса? Натали, защото ти напомня на бившата, нали? Гледай, даже има и табуретка, да мога да си опъвам краката, като гледам филмче. Да си опъваш краката, защото позволяваше на Натали да се качва на главата, нали? Гледай колко яко. Всеки път така правиш, не те ли е срам вече? Писна ми от твоите номера. Извинете, всичко наред ли е? Чух някакви викове. Не, нищо не е наред. Харесал е хубав ъгъл Натали, за да му напомня на бившата му. Мале, как не ви е срам? Избирате обзавеждане с приятелката си, а още мислите за бившата. Да, не знам с какъв акъл го прави дори. Ако искаш се върни при нея, писна ми от тебе, късаме. Елате, ще ви покажа и други модели. Ама, аз си харесах този.